Микрофон. Микрофонът преобразува механичните трептения на звука в електрически сигнал. Според начина на преобразуване на трептенията, микрофоните биват електромагнитни, електростатични, електродинамични и пиезоелектрични. Устройство. Звуковата вълна преминава през мембраната, която е закрепена към подвижна бобина. Когато мембраната вибрира в отговор на прииждащите звукови вълни, бобината се движи напред и назад около магнита. Това създава електричен сигнал, който се движи от микрофона към кабелите. Видове микрофони. Динамичен. Звукът движи шпулата с намотката в магнитното поле. В намотката се генерира напрежение, което е пропорционално на звуковото налягане. Кондензаторен. Звуковото налягане променя разстоянието между тънка метална мембрана и неподвижна плоча. Лентов. Движението на въздуха вследствие от звуковите вълни премества метална лента в магнитното поле. В изхода се генерира напрежение, пропорционално на скоростта на движение. Течни микрофони. Ранните течни микрофони използват метална чаша пълна с вода и сярна киселина. Диафрагмата се поставя върху чаша с игла на приемащата страна на диафрагмата. Звуковите вълни ще задвижат иглата във водата. Малък електрически ток изтича до иглата, която е моделирана от звуковите вибрации. Въглеродни микрофони. Най-старият и най-простият микрофон използва въглероден прах. Въглеродният прах има тънка метална или пластмасова мембрана от едната страна. Звуковите вълни компресират въглеродния прах, който променя своето съпротивление и произвежда ток. Оптични микрофони. Оптични системи, които използват супер тънки нишки от стъкло за предаване на информация. Оптичните микрофони могат да бъдат изключително малки и те могат да бъдат използвани в електрически чувствителни среди. Те могат да бъдат произведени без метал, което ги прави полезни за магнитен резонанс. Електретни микрофони. Електретният микрофон е сред най-широко разпространените микрофони на Земята, защото са ефтини и сравнително прости. Електретният микрофон се използва в мобилните телефони, компютри и хендсфри слушалки. Лазерен микрофон. Той работи чрез улавяне на вибрациите на разстоянието от една равнина, като стъкло, например, и предава сигнал обратно към детектор, който преобразува отразеният лазерен лъч в аудиосигнал. Когато звукът удря стъклото, лазерният лъч образува звук с помощта на фотоклетка. Кардиоидни микрофони. Ако търсите да записвате звук, който е разположен в предната част и от двете страни на микрофона, но не зад него, кардиоидният микрофон е за вас. Най-високата чувствителност се намира точно пред микрофона и по-малко от двете страни. Поради това, кардиоидните микрофони са идеални за записване на изпълнение на живо, без улавяне на твърде много зрителен шум. Пиезокристалните микрофони. Чрез поставяне на диафрагмата на кристала ще създаде сигнал. Общата част на микрофоните е диафрагмата, която събира звуковите вълни и създава движение.